всеки магиосник. И аз имам красиви помощнички. И заедно с тях тук ще разкрием магията на триатлона и мазането. Тичай! Мъжи! Тичай! Мъжи! Стоп! Лице го бори! Не само красиви дами, но и професионални състезателки. Всяка една от тези атлети е специалистка в своята област. И заедно с тях тук вие може да научите разни хватки, тактики, стратегии и всякакви други неща. Профил! Яш! Мъжи! Тичай! Лице опори! На колене! Яш! Прави! Яш! Седнал! Яш! Легнал! Яш! Ставай горе! На един крак! Подскачай! Яш с едната ръка! Яш с другата ръка! Ха! Това е.